Започваме следващата беседа от 6 юли 1914 година. За да познаете една жена, посетете я и вижте домът ти какъв е. Простичка мисъл, но толкова вярна. Не искам да даваме примери с наши приятелки, познати, защото ние знаем, че жената е жрица на ясновселената. Ясновселената или мировата душа създава и поддържа абсолютния порядък в битието, определеността, чистотата. Значи, ако женското начало не само в жената като пол, а в нас въобще като душа и сърце не е на ниво, нашата къща е разбъркана. Разбира се, самоцелната чистота, без чистота, както при котката, да кажем, учителя често я дава за пример, че външно е чиста, а вътрешно не е чиста, при която човек е нечист и в мислите си, в начина си на живота, и в избора си, в общуването, в начина на хранене, пиене и така нататък, лягане, ставане. Няма нищо общо с тази чистота, тя е само едно формално отражение, а дори може да се каже, че е и комплексаторно. Значи, чувството за вътрешна нечистота кара човека да се опитва да компенсира с външна чистота. Търпението е велико качество и в човешкия характер няма по-благородна черта от него. Търпението не се ражда с човека, трябва да се добие. Любовта може да ни се даде даром, да ти дойде даром, но търпението трябва да го придобием. А страданието е един процес, чрез който може да се придобие търпението. Този е методът за добиване на търпение. Учителя беше казал, че и той е дошъл на земята да учи търпение. Да, един учител учи. Да, само да. Истинският учител може да каже такова и може нещо. да учи и може да го каже. Да. Защото тези, които претендират, че са учители или поне не отказват да ги наричат такива, много често казват, аз понеже съм с отца си, всичко мога и знам и няма какво да уча повече. А всъщност учението е безкрайен процес. Дори за учителите. Дори за Бога. Да. За да търпим, трябва да сме заквасени с 3 основни качества. Мъдрост, истина и добродетел. На това може да се мисли с векове. Дълготърпението създава условия да се прояви любовта. Без търпение любовта не може да дойде у нас. То е първото основно качество, авангард на нейното идване. Когато усвоите той търпение в неговото широко разбиране, вие ще видите, че то е голяма сила в ръцете на смелия, на решителния човек. Такъв човек има велико бъдеще пред себе си. Тук мнозина от нас търпят критика и биха могли съзнателно да си направят самокритика, че недостатъците на другите, които ние мислим, че обичаме истински, ни карат да хлопнем вратата, да обърнем гръб и да си тръгнем. Всъщност така не може да се грижим за едно цветенце нежно, цветенцето на любовта, което изисква търпение, независимо. Значи помните и помним още във въззвание към народа ми, учителя казва, едно време вие бяхте отвратителни на глед, но аз ви обикнах заради божественото, което е вложено във вас. Значи, накрая го цитирам по памет, но наистина отвратително гнус. Значи, какво търпение трябва да има един велик дух, да дойде в нашата, и любов, в нашата смрад, за да ни търпи и да се развиваме. При това има една прекрасна дума, която не е само религиозна, не е само библейско-евангелска. Не търпение е само, а дълготърпение. Значи, търпейки нещо няколко месеца или няколко години, това още не е дълготърпение. Дълготърпението има степени, то е Сатурнова категория. Значи
Първият праг на дълготърпението е 7 години, после има втори праг 14 години, та 21-та 28, един цикъл от дълготърпение, в който се изгражда така нареченото мионно тяло. Да, който е само с един талант, много трудно е да бъде изтърпян. А той самия въобще не може да търпи, пък и не е нужно да го търпим, защото той като лентяй и ленивец ясно е какво ще стане. Всъщност спира се развитието му и ние причиняваме това спиране, защото го търпим. Ето една дълбоко диалектична мисъл, която е свързана с тези така наречени тези, антитези и синтези, върху които работим в беседите. Обидата е орех или камък, който може да се разчупи. Разумният човек ще намери вътре неоценими съкровища. Толкова много може да мислим по този въпрос. Защо? Какви са тия съкровища? Изглежда, че основното е, за да се увидиш нещо в самия теб куца. Иначе би могъл да погледнеш, да потърсиш причината, дали в теб няма вина. И да не осъждаш другия, това осъждане на другия. Да, действително, твърд камък е обидата. Трудно могат да се намерят тези така наречени неоценими съкровища в нея. Защото казва се, че ако човек има съзнателно отношение към истината, търси съвестно истината, дори и да се пообиди понякога, ако той се опита да бръкне дълбоко в себе си, ще намери наистина някакви неоценими съкровища, които се крият за тази обида. Тази обида може да има и своето основание. Значи човек от нещо е лишен и той се е обидил. От какво е лишен? Ето урок за самия нас и за тези, които са го обидили. А може тя да идва от гордост. Разсъждението, размишлението върху това, медитацията, може да ни накара ние да търсим начин да се освободим от това щеславие или гордост. Или както цитирах мисълта на Горки от читател, твоето честолюбие досега не позволяваше на твоята чест да се прояви, а обидата идва от честолюбие. Истинската божествена чест не допуска човек да се обиди. Любовта едновременно причинява и страдания, и радост. То е нейно свойство. Тя е сила с две острия. Тя милва всички, но и наказва всички. Само че ние не трябва да бъдем съзнателно уръдие на наказанието. Любовта сама по себе си намира начините да наказва тези, които всъщност не я приемат и се отклоняват от нея. Или когато ние не я приемаме, отклоняваме се от нея и не я проявяваме, естествено идва наказанието, нейното друго острие. Тук в скоби съм поставил едно малко обяснение. Милва с присъствие, наказва с отсъствие. Иначе си изключил. Ето какви дълбоки води, в какви дълбоки води ни води и нагазваме заедно с учителя за ръка. Психология на любовта. Благосклонността е положителната, активната страна на любовта, докато търпението е пасивната, съхранителната страна. Кой психолог ни го е казал това? Кой писател? При която имате да издържате известен товар. Благосклонността е любов, готова да гради, да направи услуга някому, комуто и да е, макар той и да не е от вашето убеждение и вяра. Значи колко са благосклонни фанатиците или тесногръдните вярващи, независимо дали са към някаква църква, секта или така нататък. Защото всеки си има своя вяра, някаква дори атеиста. Обаче не може да бъде благословен към вярата на другия, към убежденията му. Важно е за мене дали мога да изпълня онзи основен закон, който любовта ми налага. Мога ли да бъда търпелив, както тя иска? Мога ли да бъда благосклонен, както тя желае? Това е нужно за всеки го едного, за целия свят, за онези,
които действително имат сърце. Тоест, искра Божия, монада. Значи, от това следва нещо много фундаментално, че съществата в човешка форма или не в човешка форма, в които няма благосклонност и търпение, едно от доказателствата, един от белезите е, че нямат монада. Или тя е, ако имат, силно замъждяла. От тук необходимостта от страданията. Някои хора казват: мене не ми върви в света. Аз съм нещастен човек. Отговарям: защото любовта не те е посетила, затова си нещастен. А защо не дохожда? Защото не си търпелив. Ами, какво да правя? Мъча се да бъда търпелив. Хубаво, почнал си. Пак не ми върви. Защото не си благосклонен. Значи виждаме около нас хора, и ние може би изпадаме по някой път в тия положения, които с мъченически физиономии се мъчат да изтърпят дадено положение, дадена връзка. Обаче не са благосклонни активно да проявят любовта. Значи, мислим се за праведни, търпейки с мъченически физиономии нещо да ни се случва, като пасивни наблюдатели или подложени на това, а не можем с радост, с усмивка, с благосклонност ние да проявим любовта, доброто, нежността, приласкаването, благодеянието, което душевното, природно, физическо, идейно благодеяние, което трябва да... Аз, хващам себе си в това. В момента, в който имам сега едни проблеми с едни хора около мене, които имат огромна нужда да общуват, защото са самотни, хора от народа, виждам себе си именно в ролята на търпеливия, който ги изслушва, обаче едва напоследък откривам тази благосклонност да почна аз да им разказвам някои интересни неща, които ще стигнат до тяхната душа. Разказвам и истории от живота си, дори от беседите, приказки, разкази. Душите им слушат и отговарят по невероятно интелигентен начин, защото това е една душа, която не е имала условията да бъде в такава среда. Душата му благодари с всичка сила, че ти си бил благосклонен. А не да седа и да го слушам само какви са му проблемите с говедата там, с орането и така нататък. И това е пак една форма, в която душата му благодари, че ти си търпелив, усеща да го слушаш, но той ти казва, като се връщаш, ми кажи нещо ново. А пък човек, като си има някаква работа, отива да си копае или да си работи върху беседите, а тази душа има нужда от някаква свежа информация, от някакво познание. Значи, ето именно къде благосклонно, активната проява на любовта като благосклонност трябва да се прояви. Да, проявената Божия любов. И тук учителя казва: търпението и благосклонността са ръцете на любовта. Те струват неоценими богатства. Действително, такива качества като търпението и благосклонността, като двете ръце на любовта, наистина могат да се развият само при тежки условия на земята. Затова висши иерархии, ангели, божества, казва учителя, чакат с милиарди години реда си да се въплатят като хора на земята, за да могат да развият именно тия качества. Защото иначе те не могат да се осъзнаят в един свят на хармония, в който няма проблеми, в който няма страдания, нещастия, няма страдащи същества, които имат нужда от нас, от нашето търпение и от нашата благосклонност. А друг е въпросът, че приласкаването пък е може би длънта на дясната ръка на любовта, на благосклонността. Не ви съветвам никога да слушате хорски съвети. Може да извлечете известна поука от тях, но всеки трябва да слуша онзи съвет, който Бог е вложил в неговата съвест. Вижте какво казват хората и ако той е в съгласие с това, което Господ ви казва вътрешно във вашата съвест, послушайте ги. Ако не, не следвайте чужди съвети никога. Ако искате да бъдете свободни от грешки, непременно трябва да слушате Господа. Всеки един, който не слуша Господа, не е умен човек,
а е роб на своите външни влечения, на хората, на всички. Приказката за онзи, който си слагал вратата на изток, дошъл един и казал: глупости на изток, тори е на юг, да ти е по-топло. Той почва, разтуря, почва на юг, друг му вика: глупости, служи на запад, знаеш какви красиви залези има, той е добре. А идва един и вика: абе, тук е много горещо, ти не можеш да си представиш, служи на север да ти е хладинка, и той е добре. Значи това сме ние. Хора, които ги е страх от страдания, ние не ги искаме в училището ни. Вие трябва да благодарите на Бога за тия страдания. Те са пратени от Него. Страданията са признак на любовта Божия и нека всички да носим този кръст. Зато и на целокупния български народ като душа Господ му даде тия страдания, за да усвои тия две велики качества – дълготърпението и благосклонността. По време на войните учителя говори пак това. Ако можем за миг да си представим какво нещо е бил учителя, говорейки на хората, каква утеха, какви велики и дълбоки неща, как всеки си отива възроден, колко много хора не са се самоубили и са си решили проблемите. И как наистина в България при тези тежки условия устояваме. Да. Животът на човека не е нищо друго, освен изпити. Те са пробния камък, с който се изпитва характерът на човека. Най-ценното нещо в душата на човека е неговия характер, който трябва да мине през огън, изпитания. И само когато мине през този огън и устои на всички изпитания, само тогава може да се каже, че човек има характер ценен, устойчив, вечен. Има вечен дом, в който може да живее характерът. Това е човешкият дом. Ето пак в символогията ние имаме още едно значение на дума. Характера на човек. Значи ако и на двете ни ръце линията на съдбата е ясно очертана отдолу догоре, значи, че имаме този дом, имаме устойчивия характер. Ако човек знае къде да го намери и на черепа, и на лицето, и в тялото на човека, и на ръката му, и по други белези вече, и астрологически, тези, които виждат в аурата на човека, ще знаят предварително на някой до каква степен и колко напред в годините може да прояви той своя устойчив вечен характер. Иначе той няма психически дом. А хората са себелюбиви. Като дойде любовта, искат да я затворят в себе си. Но ако тя беше затворена в нас, ще разруши нашите стени и ще излезе навън. В такова жилище, в каквото искаме да я затворим, не може да стои. И се ражда смърт. Смъртта е процес на разрушение на всякакви егоистични мисли и желания. С нея Бог разрушава всички огради, в които лошите духове са се вградили. Какво благословение е смъртта, ако ние разбираме предназначението й.